energie. Kaži si? Ale slyšíš, ale co to? Kdo? Já nemám čeho. Já jsem čekal, to mohli bovat, ale už jsem přišel. Já jsem čekal. Zase jsi přišel. Co jiné máte pro mě? Покажи зуба, покажи зуба. Ай, айпед, айпед, айпед. Няма си гледаш. Край. Който слушаш, гледаш на сайта. Само е фама е така. Ай, баща бе. Ай, бяга, баси. Айде. Айде, оставите го момчета. Айде, Петре, айди. Я огледай Тончо. Добре, профи голям. Добре. Що гледаш коема, не ми стана ясно. Не му харесват Руслен. Пусти корема, пусти корема. Що гледаш коема, не ми е ясно. Как ще гледам, бе? Че излезе футболистъшки, бе, гледай какво става. Ето, гледай какво. Ай, хуй, бе. Може да хуй. Ти още пробичаш се в кафето.